Привет, пандишпанчета! Ето, че днеска е четвъртък. Четвъртък е май. Това е неделната компилация, която трябваше да кача, която не качих, защото нямах слушалки. Сега намерих някакви слушалки. Няма, бедна е фирмата. Това е стримърската компилация. Направете си едно кафенце, настанете се удобно и палчето нагоре, коментар за аромат и да видим ко ще има в тази серийка. Почваме с кюмбата. Така. 1000 лайка и ще направя една работа специално оригинално за вас. Така, добре. Секундичка само, плиз. Не ви виждам чата. Какво прави това, бе? Удак. Удаче, какво правиш, бе? Мамамашки ли правиш под бюрото, е луд? Мамамашки. 4 лева. Гръмни ексма. Екса. Браво, бе! Добре, бе! Добре, бе, на 4 лева 2 кила. Добре, бе. Тука гръмна песниците, брат. Мале. Така, сега ще наваксам с чата, само секунда. То на 50 бонуса един плаща така. Дем. Така. Чашите изчисти чаши, бе, брат. Абе, 2 кила си е добре, кюмби. Изчисти 2 кила, добре, бе, миличка, бе. Пичо, трябва да я изпикам каръко, спре да фърля нещо. Кама ви. Това е супер. Сега не видях, това супер... Не, на 4 лева не е супер бонус. Здравей се, Мирчо. Честит първи супер чат, брадър, че добре дошъл. Толкова супер бонус е 2 кила, нали така? На този залог. Даже повече. Така, не 2. Добре. Супер бонус ли е чат? Коментара супер ли е купил? Аз не съм гледал лайв. Не би трябвало да е супер, обикновен е. Йосифчо отново. Ева, Йосифчо. Ева, мой брат. Чакам да го избие това. Ще пуска 60-то на гива и ще го пусна, ако спечеля в палмата ламбото. Съм ви обещал на 100%. Ще има бартер кола за кола. Модератора се ядоса. Че стават белите. Това ще го избие, пичуе. Тръгна да го избия, кам ви. Добре, бе. Нищо, да чисти. Това е важното, да ти направи комбото тук. Нема аз от тази стевия вата, няма ви казвам как се пика, като кон. Какво е стевия? What the fuck, това ретригър ли е? Аз за тази игра ретригър не съм фащал, бе, брат. Мартин Маринов, честит първи супер чат, Мартинчо. Пичо, това направи ретригър. И до тук има и ексове. Това ще променеш. Да, и продължава да играе добре. Тук е печавичко, усещам. Имаш 12 спина, кюмба. Джина мана хилова, няма такова нещо, бе, душичка. Всичко чета, каквото може. Каквото не може, си записваш. Може ли поздрав за мен и Вирджиния? Поздрави, Монка, живи и здрави да сте, врачето. Виктор Ангелов, честит първи супер чат, Викса. Благодаря ти, шампионе. Как щупи сърцата, той даже не виде. 128 има. Добре. Кой беше фанала? 1000 лева до тук. Нали не стават италианските? За какво ти е това ламбо? Аз ще го продам, бе, Теодорчо. Добре, бе. Тя играе добре, бе. Аз ще го продам да имам за бакър, бе, брат. Ще го дам за бакър цялото ламбо, бе, утко. Няма проблеми, бе, брат. Това Максо и няма да е сигурно, сама... Далече от Макса, няма сетъп за Макс. Кюмбай, връщай се вече, че няма материал за компилацията. Добре, 1400, добре. Ай, връщай се в YouTube-ито. Звездите зелените. Аре, бе, бат. Добре. Сърца оранжеви долу. Оранжево. Аре, бе, брат. 2000. Текста четоха. Кой е, бе, тишка? Това реално, това е супер бонус. Супер бонус и това го купил за 2000. Вау. Как фърля ексове? Там горе, ако му надене нещо. Тук. Тук. Мат. Това е добре, има 1020 смица. Оранжи! Али, няма 1020 смица. Гледай как фърля хубаво тук. 3 кила, бат. Аре, бе, бате, виж какви ексо имаш, бе. Пусти там нещо хубаво тук, бе. Лизалки, оранжеви сърца, каквото искаш. Няма кюмби. Звезда. Това го е купил за 2, нали? Това го купил за 2 кюмби. Мерси, братко. Мерси. Чакаме те да се върнем в YouTube да вземем малко материал, че нещо съм го закъсал с материал от към тебе. Продължаваме с другия колега.
Я го я, пепката. Я го я. Вземем един дебеличък. Бе, то с много дебело ми се вижда. Ама то ще са 3 скатера. На 3 лева и 1200. Свикнавето. Ама реално имаш 3 скатера. Се дебели са ма в не са главата. 3 скатера. Не. Как това нещо нормално ли имаш в главата? Трите скатера Дебели. ще ни изплати най-хубавия. Сега ще видим какво ще бъде. Дай да видим. Така. А иначе това е най-хубавия скатер. Тук лаудове. Когато лауда е с множител, си остава стики. Той винаги си остава. И сега тройката и двойката си остават. Нещо важно. Тези лауда... Нещо важно да ви каза Петровчето. Предполагам, повечето не знаете. Наказан е в YouTube. Не съм му служил кика тук отдолу, но Петровчето вече почна да стримва и в кик. И лайфовете вече са му в кик. Мисля, че има вече един лайф. Съдейки по това деца записвам компилацията и се пише Петров Слот с 3 ески. Мога да го намерите там в кик платформата. С множителите ги прави златния револвер. Револвер ли да му казвам? Как да му казвам? Не знам. Пищак! Също така, ако имаме обикновен... ето сега 2 патрона от то. Тук много добре изглежда. Той е взимал Best of 3, нали така? Най-добри от трите бонуси. Така. Принцип... Охо! Ой! Това по отиве, Пепче! Пепче! Така. Охо! Тая са от прищи. 3700 му е дал. Това ще му е скатер, човек. 4600. Добро бе, Пепе. Да, то си е тъпичък. Първия ще ни изплати. Последна вратка. Първия 4600. Което си е уникален бонус. Улав Пеп. Улав Пеп. Улав Пеп. Дай да видим. 10 кинта стаки. Виждате повече по 1-2 дебели бонуса. Гледам да не вземам, защото... Да. Пепе се е изиграл на Хаксол. Никога не съм им купувал дебели бонуси на тези. Пепе. Никога. Сега ми е сефтакиса. И между другото... Айде, нищо, не говори. Мълчи, Пепчи. Мълчи, Пепчи. Да не участваш в работа. Сърце мое. мое. 2 сърца нужни ни бяха. Много обичам да ми даде толкова сърца, отколкото реално имам нужда. А не да съм изхабил 1 сърце и да ми даде 5. Какво да ги правя? Вечно недоволен. Вечно недоволен. О, по 5. Браво. То как го видя, че по 5 преди да е дал петицата? Така, множителът ни е уникален вече. От тук насетне вече можем само да плаща и да гради нагоре. На 10 лева залог множителът му е 215. На 10 лева залог множителът му е 215. Ако реши, трябва да ни върже линия с екшчето. Оп, добре. Асаците. Така, ей. Някой стабилен, бе, брат. Стабилен символ ни трябва. Не можа да ги... Човек... Вали, фани му нещо, бе. Дай му сърца. Сърца! Добре. За това говорим. 4 сърца ми трябва, 4 ми дава. И благодаря ти. Добре, колко си жулен. с екшчето. Браво. В дилема съм кой е по-търкан, Клика или Петров. Ой, това са пара. 100%. Добре, браво и на тебе. Мисля, че му фане по-яко комбо. То фана сад всъщност. Айде бе, има вратки. Дай да направим някаква зверска горница тук. Объркай ми се като оня път. Хора, бях и фанал почти макса. Даже не можах да разбера, що не ми даде макса. Вие сте го гледали на клип вече, да имам го качено. Сърца, това е добре. 9000 екс ми беше дала. 10 000 е макса. Коте, това не го видях в последния момент. Браво, бе. Добре, бе, Петре. Айде, бе. Продължавай. Мале, хора, ние животи имаме още. Имате. Хора. Само да се надене хикса некъде. И ако реши знам точно. Какво прави. Ми имаш и сетъпа да го направи. Живот. Хора, тук може да стане нещо. Почва да усеща пулсации. Масечето не ми връзва нищо. Пулсации там, където всички знаем, че ги усеща сега. Ето, съсечето 300 лева, добре. Нещо големичко секчето искам. То тук пък... То няма XP. Защо така? Може ли да няма XP? Сякаш за първи път виждам да няма X. До сега не съм се заглеждал, май. Добре, живот... плюс 25. Живот ми трябваше тук. С екчето ми нищо не връзва. Кофтино тази игра, че мога да ти гради, много да ти гради, накрая да не ти ги вържи. И дано не е последна 5 сърца. Сърца дай на човеко. Няма. И екса не му върза. Нищо не връзва с екчето. Но нищо, уникален бонус. Уникален бонус, Пепи. Така е.
Благодаря ти за участието в тази серия. Както знаете, казах ви, Пепи се премести в Кик за момента, така че мога да го намерите там с Петров Слотс и 3 пъти S. А ние продължаваме. Продължавам с кой? И със себе си. Призана, защо всеки път реагираш на себе си и мало да става. Така. Значи. Цеко, Да. ще те скипна сега, защото... и с минито и... Рио Бушче. 500 към бат. Айде, момента бите, така. Проговори немски той. 9 пъти в Германия проговори немски. Паляк. Палехандро. Си на българска земя, бе, призана. Тихо, малко, тихо. Това никой бусна. О, тук съм в България. Да. Защо не ми дава да купя? Ами не знам, заредил съм 20 обратно, концентрирайте се. Приличаме ли си с това? Само няма да... Кой е по-хубав от двамата? Добре, живи с... Вау, се едно го бия стояга в гърба. Вау. Титана последва канала. Титане. Ела, Титане. Иляска, стой в лайфа, ще те питам след мъничко, брат. Добре. Yes, бе. Абе, комензи битено за битес. Да си знаеш. С бустрил, с 2 минута, с 500. Така ли? Така. Ти си лукопе. Welcome to Bulgaria или как? Тихо малко, чат. Само не да ми кажат, не искам да ми казвате какво да играя. Не бе, кой ще ти каже ти утре? Само няма да кажете на дъртото призъм какво да играя, окей? Окей, Призи. Само няма да кажете на дъртото призъм. Няма бе. Дръж печено сам. Хуй камбани, чат. С бустрил. Хуй, на дешка 3 кила камбани си много хуй. Няма си крием душата. Никой не ми е казал, аз когато играя. Гледай какво качеството, гледай. 96-та година. Интернет се му не стигна на това. Кажете вие. Това е добро. Добър вечер, Надежда. Как съм се отчаял нещо, въпреки че тук фанах купата. Няма да ми казвате какво да играя на 16.80. Само няма да ми казвате какво да играя на 16.80. Да. Окей? Ай контакт, признане. 16.80 на кучетата бейс. Не се излага и лигличка. Хубав го. Гледайте го този болошат, гледайте. Най-важният жокер, тихо малко. Най-важният жокер служи. Сега в една вратка и двата. Няма да ми казвате какво да играя. Аз пиша скрипта на машината. Аз пиша скрипт. И ми кръшна интернета на лайф. Да ми казвате какво да играя. Всичко е по местата си. 4 спина. 4 спина Sensational. На 16.80. Така. Златна ти ръка. Комарджийска призи. Ама! Не бе, няма да плати. Стига вика. Оти, поляка го няма, какво? Да не ми да дойде. У вашия край казвате ли Оти? Брой. Брой ми! Какво затвори това, бе? Копале, ще го цъкна. 2200! Затвори! Не го затвори. Тихо, чат. Асата. Мале! Човеко! Ей, тук кръшнанета на най-хубавата вратка. Вижте само с какво тръгва. На най-хубавата вратка. Затвори го! Дали ги затвори, чат? Дали ги затвори на 16.80? Затвори го! 6 кило! Затвори го! Копале, тази затвори синьото куче. Спуках и шортите. Това момче на какви барбиторати е, бе? Андрея, спуках и шортите. Мани Андрея. Ай. Андрея. Извинете ме. 10 кила. In the job. 10 кила, много як бонус на кученцата. Преди да продължим с колегите, на средата на видеото сме, ще ви помогна да влезнете в Дискорда. Ако ви се цъка, 4 зали имаме без депозит, актуализират се постоянно, може би са 5 в момента. Виждате, върти се съобщението. 2 от тях са български. 3 от тях са български всъщност и са нови.
2 или няма значение. Мога да намерите Дискорда в описанието на канала, има една иконка Дискорд. Просто нарисувана иконката, цъкате и влизате в сървъра. А ние продължаваме натам. Яго, я богаташ. Чакай да купа и тук един такъв те. Нали няма да за 3 бона. Я богаташ. 800 може. 800. Врачанския му диалект. Нямам такъв телефон, брат. Още един. Ти ниските множители. Тама къде залепи един, ама беше окрая, ако беше начало тази 50-ка и после 25-ца беме от джазо. Беме от джазо тама. Тук е с няколко минути назад, защото така, не е с минути, с секунди назад, ще отида до... да, това че го видяхме вече. Втори или трети рил, или двата и после четвърти, пети макс. Като му гледам стримове, трябва да си направя речник на Северозапада. Майко, молим ти се, па го направи! Майко! 50-ката му забия. Кой нема? Зевсата! То път Зевс ли е бил? Добре бе, имаме го Зевс. Поръчане! С петица! 50x! 2 кила даже! То да си не е заложил колата за тази пачка паре там. Оп, чай, че и на другата линия ма търсят. Кликай, защо бе, бат? Защо трябва да ги покажеш тия паре на лайф? И на другата, и на тази, и на двете линии ма търсят нещо от този Зевс. Какво стана, бе? Какво правиме, бе? 10 кила. 10 кила телефон. Мамо! Още една дебела четворка, още 1500 стана. Айде им да... Що не сте ми казали да ви дам адреса на студиото? Да видите как ще му изпадне телефона. Да ви дам адреса на студиото, някой врачанец да дойде, само приза не каже къде е кликат, да му взема аз телефончето. Що не сте ми писали? Джоб. И сега повторението, може би заради което дойдохте на това клипче. Sweet Bonanza за 1000, обикновен бонус на 10 лева залог. Искам спокойно се приготвите. Sweet Bonanza, слушай, обикновения бонус на хилядарката, не е супер бонус. By the way, това е топа в тази компилация. Просто това, което ще видите, не мисля, че некога ще го видите пак, особено на такъв залог. И най-вероятно на вас няма ви се случи, затова не гонете Sweet Bonanza за 1000 след този клип. Айде да гледаме. Good one. 1000 лева. Както виждате, много вратки. Тук имаме 10. Фърга някакви печалби и ни дава още един ретригър. Тоест сме тъмън закупили бонуса, правиш 5 вратки, имаме още 15. Много е търкан на тази бонанза. Само гледайте какво става. Гледай какво комбо прави. Гледай. Добре ли е, мамо? 150 лева комбо и му фърли хилядарката на търканяк. Макс сливи за 100 и не знам колко лева. 150 хиляди, това са много пари. 150 лева тъмбъл и хвърли хилядарката на обикновен бонус. Аз тук се надявах просто 50-ка да хвърли, каквото и да е. Това са много пари. 150 хилки. Тия пари са геймченджер на някой за живота. Клик да знаеш, това е геймченджер на някой за живот. Имаме предвид, че играеш супер рисково и това е геймченджер. Това е уникална печалба, брат. То вече взима две шампионски титли. Шампионска титла на Метала. Този клип. За жалост не можах да ви покажа с живата игра някакъв хубав удар на шампионска титла на Bonanza невероятна печалба. Моля ви се, не ходете да гоните. Не гонете Sweet Bonanza за 1000, както видяхте, бомбите не съществуват почти. Да го беше казал по-рано, колко съм я гонил, е заради твоя ти клип. Изобщо не съществуваха този клип, освен на края на реплея. Ще имаме следващия път. Чао ви! Ще го видя това комбото, къде панда пак. Само гледайте какво става. Как му фърли хилядарката? На светлето беше фърлила хилядарката за 8000 лева. Ама това са 150 хиляди лева. Съвсем различно. Може би е рекордна за българския стрим. Макс сливи за 100 и не знам колко лева. 150 лева тъмбъл и хвърли хилядарката на обикновен бонус. Аз тук се надявах просто 50-ка да хвърли, каквото и да е. Лудница кликче.
Пожелаваме ти още такива печалби и да си влизаш тук да си ми даваш контент. Мерси, Клики. Продължавам. Бобка, как пречиш в кадъра? Камбанка, синя камбанка. Синка, червена, добре ги викаш. Его бой. Люлинския бекът на машинка. Колко е? 500 лева би трябвало да е. Може и... Червена. Може и 1000 да е. А три червени са 50к. Стой сега малко, чакай, стой сега да го афирмираме, чакай малко, стой. 4 към. Какво да го направи? Афирмира. Откъде русите жени знаят такива сложни думи? Сега ще го афирмирам. Сега ще афирмирам да дойде. Червена. Давай, натискай. Абе, как руса жена ще знае какво значи афирмирам? Аз не знам какво афирмирам. Чат, какво афирмирам? Кажете в коментарите. Червена иде. Визуализирах си я. Визуализира ми она работа. Стой. Не толкова бързо! Браво, Моби! Стой! Остави малко време. Трябва и поне да ни яде още 3 врътки, разбираш ли? Давай, натискай. Курсове по комар виждам тук. Дай камбанка, браво бе! Нищо, Аз ти пак казах, е че нещо. така става. Слушай ме сега. Стой сега, не натискай. Чакай пак да си го добре. визуализирам. Стой. Добре, визуализирам си червена камбанка. Давай. Да, червена. Добре, пак е някаква. Мане, 2 камбанки, ако ги дадеш Още две, всичките... стой, не натискай. Ако Трябва дадеш да всичките, сме по афирмираме 3. бавно. Да, бавно. Афирмирай, Бавно айде. сега афирмираме. Айде, Давай, натискай. дай камбанка. Бокук. Не, стой сега, бавно, Стоиме, бавно. стоиме. Сега. Пак ще... Давай, натискай. Оп! Дали Браво, бе? ето я! Дали бе? Мале, последната, ако ми даде Виж по как 3, е ще израз. Дали, вземе бе? бая пари иначе. Червената вика, Добре, че давай. трябва 250, дали е толкова не знам, ама мисля, че е 500 лева Сега ще пак. видим. Трябва да 500 ми лева, даде Боби. последната камбанка. Боби, никога не мога да е Давай, 1250, стар комарджия си. Или е 500 или е 1000. Червена камбана мога да ти е само 50 или 100 екса, ама как ще ги сметнат на 125 екс, не е ми да. Мама ти, Бокук. Нищо. Това как ни мъчи. Добре, Два чакай, опита стой има. сега. Стой малко така, нека да дадем малко време. Мама, компилацията ще стане дълга, Андрея, ако обичаш, афирмирай малко по-бързо. Дишай, издишай. Борка, натисни бе! Бобка, затвори си очите, изкарай цялата негативна енергия от себе си. Ще има да изкарам 3-4 дена. Визуализирай си тази червена камбана. Представи си, че е като твоите Колегите вече камбани, са в кик, да знаете. когато не си Колегите вече са в кик на машинката. си се надъл. Такъв Цялото барат няма. Люлински, аре натискай бе! Натискай. Авай, ще чистиме. Дай камбанката. Явно много време са чистили чат. Тие са Абе, не е чистили така, час и говори половина. така. Час и половина чистане. Камбанка. Бокук. Бокук лъжи. Нищо, сега са ни по две поне, нали? Не са ни по две. По едно и половина. Червената, не е Афирмираш. 50, аз ти казах, че 5. Ще дава по 3. Чек ме вземе близо 3 бундака. Обясни ме, не е срамно. Леле, май. Много става ми издаха тук. Салами на 6 лева. Какво става тук, бе, братле? Салам парти, колко му даваме? Няма шанс! Няма шанс! Не, няма шанс! Няма шанс! Няма шанс! Не. Това люлинския танц на победата ли е, Бобка? Танци. Ти си луд! Дай още 6 бона искам, 6! Това сигурно е толкова. 5760. Good pizza, good! Next one. Я го я найтито. Вуй. 60 цента. Айде. Хайде де. Много празно. Ма найти, защо пак си без Много камера, бе? празно. Защо пак почина да стримаш без камера, бе? Оп, добре. Това е добре. 8. Найто и той е в кик Абе, и не от е новия добре, му защото YouTube канал. 20-ката. Добре. 4 веса май ми даде. Абе, оп, добре. Долу го избихме. И аз си мисля, че 4 веса ми даде тук. 4 веса ми даде. Леле, майко мила. Немаш ни една 20. петица. Нито една петица. Браво, нямаш. бе. 9-ката. Чето добре. Дай една 50 кса. 10 поне.
Ойде, Това е бе. good spin е това. Имайте преди, че на 60 цента найто. Това е 1000x и кусур, 1000x. Айде. 1000x спин. Анди Джобчето. Анди Джобчето. Та класика, един ден ще избабаниме и ние, ама кога ще е. Браво, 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 браво. Значи и Найто не е фащал 5. Ако правихме балачето. Добре, Найто. Къде отиваме? Как се казва игра? Фуер, дай. Стискаме палци да изтеглиш хубава сума, дано, че... Лошото, че почнах да връщам и тая дет. Тамън ги качихме от мечетата. Колкото и странно да звучи. Ето ти, що играеш с моята зала, бе? Това е Мериан, ли? Взема една тояга. И Мериан, да. Оп, добре. Корля. Хубав екс. 50, браво. Браво. На 40 цента ли си? Браво. Айде, вземи си. Добре, бе! 2000x му даде на 40 цента, бе. А, на 80 не, на 80 цента. Е, горе-долу 1000x бонус, добре си? Най-то. Провка. О, емо. Опа, тихо сега. Тихо. Хубав екс. 15. Каналите мога го видите, Найто е с нов YouTube. Да го буцнеш по-голем този екс. И Найт Казино е в кик. Вземи си. Good бонус. Айде. Върнах. Айде. Еми, щом Найт каза айде, значи е време да е айде. Ще ви помоля за още едно палче, коментарче за аромат. Да ви пожелая приятна вечер, приятен ден, не знам кога ще го гледате, това ще го публикуваме днеска към 6. Бъдете здрави, само пълни екрани и чао от мен, Призана.